И за всички вас, какво сме подготвили? Това е във ваша чест. Това е във ваша чест. Вие сте перфектни зъболекари, зъботехници, стоматолози, всичко. Менеджери. Не. Обаче, какво мисли пациента е важно. И в случая, кой от вашия пациента, кой ще е? Аз съм пациент. Супер. Чакай само секунда. Сега уточняваме следното нещо. Уточняваме следното нещо. Казуса, задачата тежката е към теб. Ти си домакина. Всички останали гледат, помагат, дават съвети. Значи, разрешено е да давате съвети. Обаче не силно, Накрая. По-във втората половина. Оставаме го той да си реализира, защото той е събрал сила да излезе и ти благодаря, защото е много лесно някой да седи отстрани и каже, той пък какво приказва, той пък какво прави. То е много лесно. Обаче, когато излезе сега той да говори, не е толкова лесно. Така че сега вие сте пациента, вие сте домакина, собственика на клиниката. От посрещането, прегледа, изпращането и след това ще ви помолим първо вие да направите вашите изводи за своето представяне, за представянето на отсрещния. След това вие да направите вашите изводи, мнения. Удобно ли ви е така? Не. Така? Да. Така, добре. Какво чувствате сега? Кажете ми какво усещате? Масаж. Масаж? Добре. Сега ви кажете какво усещате? Какво усещате? По-силен масаж или някаква болка или някаква чувствителност? Какво усещате сега? Вижте сега. Ето като заставате. Навнете ги те. Добре. Добре. Искам да ви кажа, че като застана ето така и така като направя, ето тук само Добре. Ама това много големо. Да, я покажете как го правите. Ами, ето така като направя. Примерно искам да дъвча дъвка на една страна. Обаче не мога. Тук ме боли, наистина ме боли. Ето така. Чудесно. Още веднъж може да ме го покажете? Не мога, много ме боли. Добре, направете го на другата страна, ако време това беше. Наляво. Там боли ли? Да, не мога. Пак ви боли? Да. Да, разбирам. Нали нямам тумор? Не, тумор нямате. Но знаете ли, вие сте един много интересен случай. Защо? Защото сте една от малкото хора, които когато усетят, че имат някакъв макар и незначителен проблем, търсят лекарска помощ.